И така, уважаеми зрители, за пореден път започнах отварянето с и така. Може би и така искам да кажа. А може би искам да кажа добър вечер. Нил. Здравейте. Нило. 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 Как си? Супер. Надявам се, сте си изкарали много добре на празниците. Да сте начукали добре с яйца и козунаци. Пръснах се. Пръснай се. Спокойно, сега пак ще се пръсне с Агне. Днеска ще ти говоря, ще ти представя Студио Гибли. Студио Гибли? Да. Това добре. Е едно от най-емблематичните студия, които... Да, аз ти спомням. Само да кажа на тези зрители, които ни гледат. Пичове, дете бъдете толкова скептични към Клауда, към Револвера. Значи да, наистина, Клауд 2 е наистина много добра слушалка. Но Револвера е по-добри говорители, по-добра рамка, не е дизайн на Q-Pad, а си е на HyperX и отново е супер премиум слушалка, говоря чисто като изпълнение. Тъй, че да. Сега е време да си поговорим малко за... Студио Гибли. Или Джибли всъщност, както да, се води. Да, аниме Газари. Джибли. Джибли. Фактически, аз си го наричам винаги Студио Гибли, винаги ще го наричам Студио Гибли, е създадено 84-та година. Като фактически се след съксеса, след успеха на Osaka в The Valley of the Wind, който е през март 1984-та, Хайо Миозаки, Исао Тахахата и Тошио Сузуки се хващат и основават на 15 юни 1984 година Студио Гибли. Тошио Сузуки. Това да не е основателя на Тошио и Сузуки. Не, няма общо, но той фактически е продуцент и до края на мисля, той е един от основните продуценти. Като всъщност Исао Тахахата също е продуцент. Той фактически те работят заедно по на Осака. От чата са супер забавни. Студио Джибре. Джибле, Джибре, Джибри. Да. Да мога, да. Фактически те се хващат след успеха, който е на филма на Осака, като можете да видите. Който е всъщност много интересен, много интересен филм, който се развива около живота на едно момиче на една планета, в която основната енергия произлиза от вятъра. Фактически той е създаден по манга, която е на Миязаки, която излиза в 83-та, ако не се лъжа. Студиото направило Принцеса Мононоке. Да, точно това е студиото. По-късно ще говорим и за Принцеса Мононоке. Фактически ще ви представя и филмите, основните филми, които са излизали поредност, по времето как те излизат, за да е по-лесно. Ради Райкова ми прави комплимент за ризата. Благодаря ти. Истина, си избрал с любов. Всяка черна цепа, като взема протеин. Да. Знаеш какъв ще стана? Какъв? Глупав. Ти има ли на къде повече? Ех, майко, така ли е? Така ли е? Разбира се. Фактически, всъщност, тук нещо, което мога да забележим с този филм е темата за вятъра. Темата за вятъра е нещо, което има много голяма връзка с Миязаки. Той има не един филм, в който вятъра е движещ по някакъв начин и има основна идея в целия филм. Следващия, всъщност, първия филм, който излиза под името на Студио Гибли. Много хора си мислят, че на Осака е първия филм, но фактически първият филм е Лапута Castle in the Sky. Е това, което е историята на две деца, които има един замък, който лети в фактически един цял остров, който лети. И те стигат до него, нали, трябва да се експлорват го и неща. Цял доста интересен, нали, филм, като всеки да. Филм на Студио Гибли, който мога да ви кажа само една малка част, но няма как да не ви разкажа целият филм, защото обикновено филмите на Студио Гибли са нещо, което аз препоръчвам. Ако не сте гледали никакво аниме, имате желание да гледате, да гледате тези филми и ако имате деца, също да гледате тези филми, защото филмите са по час-два, които са като една приказка, в която като си бил малък, както гледаш, като ти разкажа някоя приказка, как ти си представиш, тя само се разгръща пред тебе и става все по-красива и по-красива. Не е друго, което е много интересно в филмите на Студио Гибли, че героите не са примерно само добър или само лош, както е примерно в анимацията, която сме свикнали да виждаме.
практически героите, те са, примерно, главният лош може да е, нали, той е лош, обаче в същото време той е добър, защото, примерно, се грижи за хора или, примерно, да, различни неща, както и самите герои имат много голямо израстване вътре в самото, самия филм, примерно, героините може да е супер притеснителна, супер да няма вяра в себе си, примерно да, да открие вярата в себе си. Или да се развие някоя история. Ако нямате деца, хентай. Пак ви препоръчвам. Да, ето тази чаша, уважаеми зрители, може да спечелите, ако събнете канала Gplay TV 1. Тъй, че не се притесняйте. Чаша! Чаша! Да. Другите, следващите филми, които излизат на Studio Ghibli са Grave of the Fireflies и My Neighbor Totoro. My Neighbor Totoro, откъдето произлиза фактически логото на студиото. И двата филма излизат по едно само и също кодър, време. Кодър 98 казва. Само хентай няма да гледам. Фактически двата филма се излъчват по едно и също време, се пускат в телевизията, всъщност в киното, да? На 16 април 88 година. Чакай, Бада Саети, сгодихме се, крещи. С кого? Не знам. Браво, Еволата. Това е хубава новина. Това е много странно. Добре. Grave of the Fireflies. Т.е. гробището на светулките. Да. Фактически, Grave of the Fireflies е на Изао Такахата филма, а пък My Neighbor Totoro е на Миязаки. Много интересното в случая е как Grave of the Fireflies е фактически филм за две сирачета, които преживяват във Втората световна война. Филма много хора са се отказали да го гледат в театър, в смисъл, когато е бил на кино, защото са го чели за много тъмен и той наистина е много тъмен филм. Мога да ви кажа една много интересна теория, както и за него, както и за Neighbor Totoro. Относно теорията, която е за Grave of the Fireflies, е, че всъщност децата са починали и през цялото време те гледат отстрани своите действия и гледат те какво са направили лошо, какво са направили добро. Фактически те са в един в едно предверието, което е, не знам колко сте запознати с Библията, нали? Мисля, то не е Библията, но идеята, че е в някакво такова състояние, в което те постоянно преживяват и преживяват нещата наново. Мот избухва жестоко. Вика, ако беше с черна коса, ще да късаш. Защото много дълго време бях с черна коса. Накрая ми писна. Е, Моти, Моти, поздрави в Германия, печага, целувам те. Много човек. My Neighbor Totoro е една историка за пак две сестри, които откриват едно същество в случая Totoro, което... Totoro? Да. Totoro. Е Totoro? Това, което беше облечен миналия път, като... Това е Totoro, това е мега сцепено на мен. Да, праз върнина, миналата картинка. Да покажем в цял ръст. Ето, затова ти бях казал, ти като мислиш, че са плочки, фактически един голям, гигантски. Да, е, като мене, Totoro. Да. Всъщност за My Neighbor Totoro, искате ли да ви кажа една много интересна теория, обаче ще спомня какво се случва във филма. Ако искате... Не, не искам. Кажете... Няма да спомняш нищо. Може би следващия път, примерно, мога ви кажа, като няма възможност да го гледате. Наистина, гениален филм е. Да си говорим, със сигурност един от любимите ми на Библия. Продължаваме нататък, че след успеха, който пожънва My Neighbor Totoro и който... My Neighbor Totoro. My Neighbor Totoro. Демек съседа ми Totoro. Да. И това име съседа. Да. Къде име съседа, бе? Те, те... Живее в едно дърво. Също след това ще ти кажа теорията, наистина за да не спомням, която е доста, доста брутална и е всъщност доста... логична е. В смисъл, наистина, ако гледаш, знаеки нещата, към които да гледаш, е логична теорията. Като фактически има само една теория, която по-късно ще кажа, която е свързана с принцеса Мононоке, която фактически е потвърдена от студиото. Относно теорията, която те са казали, не, това изобщо не е така, не си го мислете, водили сте, не, това е, изобщо не е. Не са така нещата. Следващия филм, който излиза, е 89-та, който е пак на Хайо Миязаки
който е Kiki's Delivery Service. Тошибо Сузуки, какво става с него? Тошибо Сузуки, той е продуцент. А, той е продуцент. Той е продуцент на всичките. Аз ти казвам в момента, които са режисьорите, защото те са доста особени и особено Миязаки е... Чакай, извиня, че те прекръсвам, но ми е ретард такъв. Не искам да пиш такива глупости. Разбираш ли? Защото поудявам. Поудявам. Написал е, че се чувствам като Бай Ван на Нобелови награди. Когато някой ми говори за аниме. Разбираш ли? Всъщност, много, много се дразни някой да се подиграва с моят интелект, паляци. Дай ме се оправил ние от екипа. Но ми ретард, ти ако беше тук, не Бай Ван, ми Бай Ган, щеш да си див селенино. Така. Е, само селенина. От Бразилия. Фавелас! Фавелас! Направо да го ме храна. Да, Kiki's Delivery Service фактически е излезе 89-та и е един от новото филми, които са направени от студио Гибли, който всъщност е по книга. Става дума за едно малко момиче, което е вещица, което там вещиците в този свят, който представят, като станат на... Колко беше на 13 годишна възраст, заживяват някъде сами и определят си, намират някакъв град, в който те живеят и помагат. Примерно продават отрови или пък правят някакви магии. Mm-hmm. А фактически Кики намира един град, в който тя започва да разнася неща. Започва да живее при едни хора. Фактически това е филм, който представя израстването. Момента, mm-hmm. в който един човек... Нещата, с които се сблъсква Кики, е много интересен. А те са, смисъл, персонажите с това момиче и котката, или? Това момиче, не, той има и други персонажи, но това е основният персонаж, който uh-huh. е. Котката е много добър, той е като всяка вещица си има котка. Това е нейната случая, нейната котка. Интересното е, между другото, че с Kiki Delivery Service, освен че има една, нали, че е направено по съответната книга, е, в Япония има една наистина фирма за доставки, да. Която много прилича на смисъл, от които даже са имали спор, когато е излезнал филма, относно жената, която е написала книгата и самата фирма, което даже фирмата, логото на фирмата са две черни котки. Което е супер много, нали, прилича. Реално нямат общо те. Но спора, който те са имали фактически с авторката, е една дума, която ще се измислили или пък уж след това тя е измислила. Но фактически никой от хората не е имал някакъв проблем с филма и той е един от, мисля, той е един от основните хитове, които стават в бок офиса за годината в Япония. Следващия филм, който излиза, е Only Yesterday, се казва. Той е 91-а и е... Ето пак мога да го виждаш. Който е на Исайо Такахара. Такахата, грешка. Който всъщност е филм, който учудва дори самото студио Гибли, тъй като се оказва, че този филм, поначало те си мислили, че е насочен към момичетата и към по-порасналите момичета. И се сблъска основно с по-женски проблеми се случват. Holy shit, е малко по-сериозен, защото са наистина проблеми, които могат да се случат, а фактически като добре, е добре, смисъл, чакай малко. Искам ми кажеш, че студио Гибли прави някакви такива дълбоко супер дълбоки филми, които засягат екзистенциалните проблеми в живота. Ами всъщност да. Защото до сега чух някакви филмче за Втората световна, някакви сираци, после някакви където съседа им е дебел заек и накрая някакви женски проблеми. Смисъл... Не, то не то е просто един вид живот. Всъщност случая, както каза с двете деца, сирачетата във Втората световна, той всъщност е основан на автобиография. На някой от екипа? Не, на един човек, не, който е фактически, той наистина Втората световна е загубил малката си сестра, който е написал автобиография един вид като извинение, че не е успял, защото се чувствал виновен, че не е успял да спаси и фактически Gravity Falls наистина е един от най-депресивните аниме филми, които съм гледала. Mm-hmm. Като това включва, по-депресивен ми е от End of Evangelion, ако някой от чата знае какво е това. Интересното между другото за Only Yesterday е, че това е филм, който така и не излиза в Америка.
Защото повечето почти всички филми на студио Гибли излизат, те даже, както бях споменала, те ги купуват като патент от Дисни и реално в чужбина Дисни ги разпространява. Следващия филм е Порко Росо, което е за едно много готино прасенце. Брат! Този, между другото, персонаж на тебе много ще ти хареса, защото той много пие, много пуши. Борко, какво беше? Порко Росо. Ама аз нито пия, нито пуша, holy shit! Не, ще изкъв самия персонаж, защото това е човек, който е прокълнат да бъде прасе. За това е прасе. А, той е човек прокълнат да бъде прасе. Да, фактически това е... Ето, това е екзистенциален проблем. Това е другият пореден филм, който е на Миязаки, който има връзка с въздуха по някакъв начин. Фактически този филм е... J.W. Фактически Порко Росо като проект започва като с идеята да бъде излъчван като... филмче, кратко филмче, което да го излъчат в самолетите на Japan Airlines. Обаче, тъй като всъщност Миязаки много се запава по проекта и го разширява и става филм, Japan Airlines не се отказват от това. Те продължават пак да бъдат спонсори във филма, в неговото създаване, като те правят едно единствено условие, правят, че забраняват да има въздушни битки и да се гърмят самолети. Което всъщност Миязаки много искал да направи. Но така и не се прави. Всъщност е много готин пак в момчето. Нищо, че е за прасе. Порко Росо. Порко Росо. А, Порко Росо. Да. Значи червеното прасе. Да, следващия между другото ще ти бъде още по-интересен. Я? Yeah. Помпоко. Да, Помпоко. Това е всъщност един филм. Това са някакви ракунчета. Поздрави за гост ръкова. Всъщност мишти са мечета. Но не. Да, те са вид мишти са, смисъл миштите мечета, така наречени. Добре, не е ли миеща мечка, а не миещи мечета? Еми, а тези те са меченца. Са толкова поначало животинките са толкова големи. Те са относно едни животни, да. Които са всъщност брат... тануки, те са типично японски и всъщност тануките са животни, които са много свързани Зумбай. С... Открихме сексизъм в... Които всъщност доста свързани с японските легенди. Кои тия миещи мечета? Да. Те са водят нануки се наричат. Нануки? Тануки. Тануки. Даже между другото ги готвят. Тануки? Тануки? Да. И ги готвят тия мечета и ги ядат? Да. Интересното в този филм е, че... Изайо Такахата решава един, има много интересен подход. Животинките, както в момента ги виждате... Чай, че пак ще ми се разсърдат, че не... че само съм те прекъсвал и така нататък. Сега те прекъсна, за което много си извинявам. Няма надявам проблем. Се драгите зрители да разберат. Няма проблем. Не му се сърдим. Да. Интересното е, че в момента, както ги виждаш животинките, те са така, както те са заедно. И фактически те така живеят и се представят от тяхна гледна точка, тяхната реалност. В същото време във филма се представят и както наистина си самите животинки да. В природата и както те се движат по съвсем различен начин, което е доста интересен подход в, изобщо в анимацията. И някакъв, да. Добре, а в случая, мисля, тук гледната точка е аз съм... Такова мече, смисъл през гледната точка на живота на мечетата, има ли ги, съществуват ли хората? Или не? Ами, съществуват неща на хората. Хората не са елемент, който защо се набляга. Тоест, просто съществуват... съществуват човешките къщи, в които примерно те влизат в човешка къща. Да, бе, просто хората неща. Като примерно филмче за дадена група хора, но тук хората са заменени с мечета. Да. Реално, да. Супер. Следващия филм... който излиза по поредност, е Whisper of the Heart, който е на много интересен филм. Той е относно... Той е реално любовна история. Обаче... Между Котарак? Не. Котарак всъщност е един елемент, който просто помага на главната героиня и главния герой, нали? Да се... да се запознават и да се влюбят. Който е на първият различен режисьор от момента, от двамата създатели, които бяха споменавали, който е Йошифуми Кондо,
който за нещастие малко след като прави филма, почива. А всъщност те много се надявали да могат да правят и други проекти с него, защото той наистина прави, справя се чудесно. Но за нещастие това не ми се струва интересно. Я дай другото. Даваме на следващото. Принцеса Мононоки. А, така. Това съм го гледал. Да, предполагам, всъщност повече от хората го гледали. Аз съм го гледала като много малка, всъщност на касетка успях го намеря. Да, аз дори не си спомням много. Фактически филма излиза 97-ма и той пак е филм на Миязаки. Интересното е, че това е филм, който идеите, които представя във филма, той ги е имал още през 70-те години, обаче не ги е направил, защото не е имал възможността. И реално успява да ги направи благодарение на дигиталната анимация, която започва да се използва. Да. Като има една много интересна част. Това е момента, в който казах единствената теория, която Миязаки всъщност се потвърди относно неговите филми. Не знам дали си спомняш главната героиня, която беше, в смисъл, главната лошата героиня. Не, човек, наистина не си спомням. Като цяло, да, тя иска да унищожи гората, обаче в същото време тя приютява едно много хора, които живеят под нейното крило. Интересното, че тия хора, не знам, ако си спомняте, гледайки филма, ако имате някакви минимални спомени за тези хора, те са целите увити в бинтове, с скрити листа, са само части от лицето да се вижда. Фактически се доказва, че наистина всичките тия хора са болни от проказа, което Миязаки го обяви тази година, януари месец, на пресконференция в първият смисъл, в официалния ден на проказата. Не питайте, защото не знаех аз също такова, докато Миязаки не го направи това нещо. Брат! Но да, идеята е, че той ги е вкарал, за да може да изразява как, тъй като те са един вид отхвърлени обществото и само тази жена ги приема. Гледал ли си 300? Там само отхвърлени от обществото не са. Нали? Но, да. Другият филм, следващия филм също е доста важен. Spirited Away. Пак е на Миязаки. Това гледам, доста награди има. Това съм го виждал! Да, ти най-вероятно си го гледал. Не, не съм го гледал. Това съм го виждал много на аватари на хора в CS. Nice, dude. Nice. Да. Това е The Faceless One. Фактически, тук има една много интересна. Първо да спомена по-интересното нещо е, че Spirited Away получава Оскар за най-добра анимация, като това е всъщност... Да, има Оскар за най-добра анимация, като последния филм всъщност тази година беше номиниран пак, в смисъл вече за миналогодишните Оскари, беше всъщност но пак номиниран за Оскар. Това е фактически първият филм, който е чуждестранен филм, който успява да вземе Оскар за анимация, което е доста съществено. На Пит е картинката от НИП. Аз това. Как интересното, е? Доста интересното нещо, което е фактически това филмче, какво се случва? Едно момиче пътува към новия си дом с родителите, които попадат на една странна, в някакъв странен свят, който те, родителите, ядат нещо и се превръщат в прасета, при което тя, за да върне родителите си обратно към живот, смисъл към нормални хора и за да могат да избягат от земята, трябва да започва да работи и започва да работи в едни бани. Интересното тук е, че пак има една много съществена теория, която пак е, нали, почти на 80% сигурна, само не е потвърдена. Фактически на времето през 18-19 век в Япония, в тези наистина съществували такъв тип бани, в които фактически бани са, освен нали, че жените са темили жени, след за работно време са ти предлагали сексуални услуги. Филма... What? Да. Филма, причините за родител да се казва всъщност, че наистина филма тя малката работи в такъв тип бани, е факта, че... Демек, малката е проститутка. Един вид, да, но фактически не е проститутка, защото тя е, нали, смисъл, така да го кажем, млада семе. Нали, не е станала проститутка, затова фактически във филма, но постоянно, примерно този The Faceless One, той постоянно преследва и дава пари, неща, в които цяло иска да откупи. Има някаква така като теория. В смисъл, реално не е това наистина филма, но това е като теория го има. Преховлищито се, знаеш колко е дип всичко? Да, другото, друго японско, нещо, бе, което... В смисъл, твърде дълбоко и супер... Да.
Другото нещо, което е много интересно, основната жена, която ръководи цялото заведение, се нарича Юбаба. Така се казва самата героиня. Юбаба. А фактически така са се наричали наистина жените, които са били, които са водили тези домове за проституция. Смисъл, доста е, има доста вариант. Пак не е потвърдена теория, но е доста интересна. Препоръчвам наистина да го гледате филма. Уникално як е. Има и драфни вътре. Има такива хора в чата, направо избухвам. Дълбоко порно росло било това. Право! Не издържам! Не издържам! Следващия филм, който излиза, е пак на двама различни режисьори, който е The Cat Returns. Ако е, това е пак онова коте от онова там. Това е като един вид продължение с същия герой и с едно друго момиче, която отива в света на котките. Това е доста готино. Да, какво? Това реално използват основата, която е... Ама тук е друг режисьор, защото нали он е починал. И сега е Хироюки Морита. И също му помага и Рейко Йошида в режисурата. Филмчето наистина е много готина история, как малкото това момичето, което лежи в тревата, там колко виждате, която помага на спасява една котка, при което този котарак я вкарва в света на котките. Доста е готино, ако се кефите на котки, препоръчвам ви с най-голямо удоволствие да го гледате. Следващия филм също е доста интересен, който пак има много голям шанс да го гледали. Това е House Moving Castle и съм ви показвала виждащия се замък. Ага. Още колко има, е? Да. Колко? 9. Още 9 филма? Давай ги по-бързо, защото малко коте. Пак е направен по книга, пак е направен от Миязаки, като фактически интересното тук е, че Миязаки, докато е правил филма, е работил с автора на книгата и е получил разрешение да направи промени в историята, за да го направи много по-готино. Основната история е едно момиче, което една вещица го прокълнава, отива при този, чийто е замъка, Хао, който да й помогне да се спаси. Мисля, да се възвърне, защото тя става старица, да се възвърне като младо момиче. Пак е много готина анимацията. Следващия филм, който е Tales from Earthsea. Това изглежда яко. Да, фактически това е филма, който е дебюта на Горо Миязаки, който е сина на Миязаки. Ага, ето виждаш ли, време в което хората и драконите са били едно. Да, пак е доста готини и има... То е по-типично европейска приказка, която мога да се гледа. Другия филм, който следващия филм, който излиза, е Понио. Не, всъщност да, това не е Понио, това е един друг филм, който е много интересен, тъй като... Тук е супер уирд анимацията, бе, човек. Този филм е единствено и само по картини. В смисъл, единственото нещо за този филм е те да бъдат визуални. Той да бъде визуален. Но тази отиваме на следващия филм, тъй като тук малко по-арт отиваме, е Понио. Кое? Понио. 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 Понио, да. Няма такива имена. Добре, тук какъв е филма? Това е филмът, историята на ето това момченце, което помага на ето това същество, което... Чакай, е Понио е това. Не, Понио ето това. Ето тези трите, те са видо, пак са Понио. Фактически... Чакай малко, това е жаба с пилешки крака. Ами, да. Значи, това момченце помага на Понио в нейния... А Понио кой е? Ето това момиченцето, което. А Понио е момиченце? Която обаче има три вида, да. Тя фактически е принцеса от морето, да, която иска да стане човек. И той, момченцето, й помага да стане човек. Много е сладък филма и нещо, което по-особено при него е, че този филм от него да направят... Направо не искам. Отказвам да гледам чата, брат. Да, аз го гледам. Понио Стораро. Какво стана, бе? Брат, имаме една идея. Нека аз разбера. Не, направо скандал. Ние българите сме абсолютно идиоти за гледане. Конио!
Добре, да. Да, смисъл казват, не дей. Holy shit, but... Да, добро попадение трябва да отбележим. Повече на рола. Интересното за този филм е, че им отнема 4 години да го направят, тъй като той е направен по класическия начин, по който се прави анимацията. Не знам от вас колко са запознати, но се рисува сцена по сценка и се налагват едно към друго. А, това е от тия къде си е... Седеш? Да, точно така направено. Да, малко те погубесиха, но... Отнема направата му 4 години, това е така наречената традиционна анимация, както са старите филми на Дисни и неща. Следващия филм, който излиза е 2010-та. Който? The Secret World of Arrietty или The Borrow Arrietty. Чакай, бъди толерантна към нашия народ и нашия език, ако обичаш. Arrietty. А, да. Arrietty е това малко... Тайният свят на Arrietty. Да. Това е малкото момиченце Arrietty, което фактически живее в къщата на това момче, който открива всъщност, че тя живее и се развиват едно приятелство, като тя краде от хората неща и си имат собствен живот и собствен малък свят. В е, как ги краде, като тя е такава, човек? Тя краде примерно купче захар, което е почти колкото нея. Е, как го дига? Супер малки. Еми, дига го, то не е толкова. Давай, аз съм пак някакво супер natural. Да, филма е на режисьора Хиромаса Юнебаяши. Добре, дай другото, че това ми е скучно. Някакво малко момиче се краде някакви неща, а те и той пича, гледа какво правиш, брат. Да, следващия е пак на сина на Миязаки, From Up on Pop Hill. Тук прекалено много се скандализирам, прекалено много се задължа всъщност какво е странното нещо в този филм. Това е странното, в едно изречение. Любовна история между брат и сестра, които всъщност не се оказват брат и сестра. Да, добре, окей, следващия филм. Но да, не е това. Да. The Wind Rises. Тук искам малко повече да поспра, защото е доста съществено. Този филм, между другото, излиза, той е пак последния... Ти си много зарибена, ти ги наричаш тия неща филми, аз ги наричам детски. Защото той е филм, той е пълнометражен. А то си е филм, обаче рисувам филм. Да. Да, добре, окей. Това е The Wind Rises, който е излезна 20 юли 2013-та, когато фактически се разказва за Джиро Хоригаши, който е това момчето. Това е Джиро. Да. Който фактически е авиоинженер, който е истинска личност, живял в Япония, създал един боен самолет. Не мога да ви кажа как се води, но фактически филма представлява неговия живот и неговото... В смисъл, неговата любовна история, предполагам. И любовната история и живота, но основно от раното му детство, това как той успява да стане авиоинженер. Фактически това е най-основният проект, който реално, когато той се основава това, на... Това сигурно ще е интересно. Може да, той всъщност се основава на едно изказване, което е на Хоригаши, което е всичко, което исках да направя е едно нещо красиво. Това е един негов цитат, върху който фактически Миязаки много се осланя и това е последния филм на Миязаки. Малко преди излезне филма, Миязаки обяви на публиката, че се оттегли от правенето на филма, защото той вече прави 50 години правише филми. Което, нали, естествено да се махна, като... Добре, там... да видим другото, че времето ни притиска. Много се извинявам, за което много се забавляват хората, затова продължаваме. Още колко остават праз? Две. Три. Три, перфектно. Дай да видим кое е следващото. А това е някакво нацепено, като някаква гейша етап. Това е точно като корицата на гейша филма. Всъщност, филма, както виждаш момичето, то е много странно нарисувано. Целият филм е по такъв начин нарисуван. Мисля, такъв като скица. Да, един вид. То с движението неща. Това е принцеса Кагуя. Като... Да, историята за принцеса Кагуя. Да, отнема 5 години да бъде създаден, защото е пак по вида на старата анимация. Рано историята е за едно момиченце, което това е една много стара легенда в Япония, която се е родила от бамбук. Един човек ходил в гора от бамбук и по едно време я вижда, сега тя е от бамбука и фактически представя нейния живот, тя става принцеса и подсказва нейния живот. Много е красив. Как така тя е от бамбука? Еми, както, примерно, не мога да сетя в момента някоя българска легенда, но това е като легенда. Смисъл, а тя е легенда, там е живяла в бамбука? Намери, тя се ражда от бамбук. Ага. Смисъл, японските легенди са също доста странни. Да, това е много странно, да. Да.
Добре. Дай на следващия. Виж, че имат някакви награди тук. Да. Добре, следващия праз. Това е When Marine Was There, който е фактически пак... Когато... Марине... Или Мари, беше го кажем, там. Беше там. А, фактически това е филма, който по-рано ти казах, че пак е номиниран, в смисъл беше номиниран миналата година за Оскар. Миналата година за Оскар? Да, беше номиниран, но не успя да го спечели. Мисля, че Inside Out го спечели. Аз мисля, че само някакви глупави американски такива анимации не, са... Не, Spirit Away, че е всъщност първият чуждестранен филм, който спечели за анимация. Някога, ever. Евата. Good job. Филмът е много интересен, разказа историята за приятелството на тези две момичета. Няма да ви спомна всъщност какво е особеното, но е силно доста са... красив. Не. Не, супер чист филма. А, добре, има това, една... е, това е уникално. Има една другата роля, в смисъл след това ще ти кажа, защото ще спомня много филма, да? Наистина, ако тръгна да казвам. И фактически това е последният филм на Гибри. Това е последният филм на Гибли? Последният филм на Гибли, да. А няма ли още един? Другото е, прав послужи другото. Това е една анимация, в смисъл това са серии, които излизат, които са основани на... Спомняш ли си Рони, дъщерята на разбойник? Не. Това пак е по една книга и те са анимации. Реално странно тук е, че цялото е 3D анимация. 3D? 3D. В смисъл, и това не е 3D, ако загледаш... Не, не, в смисъл, то е като анимация, но като 3D. В смисъл... Гадно. Ми, аз лично не съм фен на 3D анимацията в анимето, но какво направя, започва все повече и повече навлиза. Фактически, август 2014 грешка, на 3 август, Тошио Сузуки, той е продуцентът, който по-рано ще говори на нещата, заявява, че студио Гибли е в момента в пауза. И нищо няма да излиза в нещо, за да направят преструктуриране и да пресметнат нещата, след като Миязаки си тръгва. Mm-hmm. Тъй като много хора... Той човек с 50-те години филми. Да. Uh-huh. И си мислят, че не се знае какво ще се случи реално в бъдещето. Според тебе ще оцелеят ли Гибли? Според мен има голям шанс да оцелеят, но проблема е дали ще могат да заловят гения, който е на Миязаки. Защото Миязаки наистина е гений. Добре, бе, кое студио е правило? Dragon Ball Z, Naruto, Etia Bleach? Кажи ми, кои са? На Dragon Ball не съм сигурна и на... Мисля, че Naruto беше... Трябва да проверя. Добре. Ма не са някакви... Не са... Мисло, това е едно от най-големите, нали? Гибли. Не, това е интересно. Гибли всъщност не е много голямо студио. Гибли е малко студио, малко хора работят вътре, обаче най-известното, наистина в смисъл, даже в Япония има музей на Гибли, където има статуи и скулптура, включено се излъчат специални филмчета. А Югио кога е правил? Питате чата. Не знам също Югио кога е правил. Трябва да проверя. Добре. Другата седмица с какво ще ни запознаеш? Мене ми е много интересно. Примерно да разбера, ето за Dragon Ball Z. Мога да представя някое друго по-интересно студио. Кое? Мога примерно да си избереш. Ами да, трябва да видя, за да видим колко време ще отнеме, тъй като другите студията вече са по-големи и наистина имат много повече проекти. Добре, а що не представиш примерно някое филмче направо? В смисъл, говоря ти, е така, сигурен съм, че нашите зрители много искат да гледат за примерно за Dragon Ball Z или за Naruto, примерно просто да е, или за Bleach, или пък може би за моето любимо за Хелсинг, кой го е създал, как го е създал. Мога да направя за Хелсинг. Ами айде! Тъй като не е толкова голямо, колко Naruto, и мога по-кратно. Айде, ще айде, гледаме за Хелсинг. Айде, разбираме. Другата седмица гледаме за Хелсинг. Много е степено, човек. Което не, ще го направим малко по-късно, защото Хелсинг все пак е малко по-дърк. Те малко по-късните часове. Е, кое му е дарка, бе, мен? В смисъл... Постоянно се убиват. Да, е, това няма никакво значение. Добре. много ти благодаря. Другата седмица очакваме Хелсинг от Нил. Сега продължаваме напред с програмата, където ни очакват най-очакваните 5 игри през месец май. Какво повече от това да седите и да гледате Gplay TV? Едно. И да се кефите. Здравейте, аз съм Мивси и днес ще